съм учител. В продължение на един ден се е налагало да бъда актьор, приятел, сестра и лекар. Треньор, търсач на изгубени вещи, банкер, таксиметров шофьор, психолог, заместник родител, продавач, политик и защитник на вярата. Аз съм парадокс. Аз говоря най-силно, когато слушам най-внимателно. Най-големия подарък за мен е благодарността на моите ученици. Материалното богатство не е моя цел, но аз съм търсач на възможности, в които учениците ми да използват своите таланти. И издирвам таланти, които понякога лежат дълбоко заровени сред отломките на нечие саморазрушение. Аз съм най-големия късметлия сред всички, които работят. Един архитект знае, че ако строи грижливо, неговото творение може да просъществува векове. Един учител знае, че ако изгражда с любов и истина онова, което изгради, ще трае вечно. Аз съм той. Всекидневно водя битки срещу надзъртащото насилие, страха, предразсъдъците, невежеството и апатията. Но аз имам велики съюзници. Интелигентността, любопитството, родителската подкрепа, творчеството, вярата, любовта и смехът, събрани в учениците ми от Търговско-банковата гимназия. А на кого трябва да благодаря? На този чудесен живот, който така щастливо ми е отреден, освен на обществото, на родителите. Защото вие сте ми оказали голямата чест да ми се доверите с великия си принос към вечността. Вашите деца. И така, аз имам минало, което е богато на спомени. Имам настояще, което е истинско предизвикателство, пълно с приключения, защото ми е позволено да прекарвам дните си с бъдещето. Аз съм учител и всеки ден благодаря на Бог за това. Аз съм родител. На вас, скъпи учители, съм поверил най-голямото си богатство – моите деца. Пристъпвайки прага на НТБГ, нашите деца бяха притеснени и плахи. Но това е началото на един път, който ги отдалечава от нас, за да ги направи големи и силни. Сърцата ни бяха изпълнени с гордост, страх и тъга. Ние имахме нужда от някого, на когото да се доверим. И това бяхте вие, учителите. Ние искахме за нашите деца най-доброто. Искахме да растат силни, умни и отговорни. Мечтаехме да станат добри хора, да открият своите истински способности и ви се доверихме напълно. Защото само вие истински знаете как да откривате безценното от децата ни и да го насърчите и как да ги преведете през годините на съмнения, колебания и страхове. През този труден и мъчителен лабиринт, наречен порастване. На вас, скъпи учители, ви благодаря и ви подарявам песен на учителя с любов.